Здравейте, мили приятели! Аз съм Юлия Славов-Тонев и от години занимавам се с създаване и провеждане на обучения и тренинги с коне. Днес поканих на разговор с мен относно тренинги с коне Гергана Маркова, дългогодишен консултант, създател на фирма Ликора, обучител с над 25 години стаж и опит. Искам Гери да разкаже днес на вас какво са за нея тренинги с коне и какво всъщност е това. Гери. Здравей, Юля, здравейте и от мен. Благодаря за тази покана. А, Тренингите с коне са нещо изключително, как да кажа, първо нетипично. Нали, това го прави интересно, разбира се, но са изключително силно въздействащи върху хората. Аз един път съм била т.е. не един път, а няколко път съм била като участник при теб и на индивидуални консултации също, но и много групи доведах по конкретни теми, където интегрирахме тренинга с коне като част от нашите програми в Ликора. Да, така е. Ние имаме вече 5 години опит и съвместна работа с Гери. Наистина изключително много хора различни идваха на тренинги с коне. Кажи ми от твоята перспектива като обучител, като човек, който обучава и тренира хора, екипи, лидери, менеджери, какво точно и каква добавена стойност конете внасят в този процес? Те са много неща. Ще се опитам да ги така структурирам и групирам. Първо, това, което ние предимно правим в Ликора, е програми за развитие на лидерството. При много от клиентите, за които работим, имаме програми всяка пролет и всяка есен. Тоест, представи си, нали, че един конкретен участник в нашите програми за 2 години може да мине през 4 програми. Така че, дали какво носи тренинга с конете? Първо, хората, които са минали през много обучения, на втора, на трета, на четвърта програма, когато ние в нашата програма включим тренинга с конете, е изключително ценно, защото хора, които са много обучавани, влизат в ситуация, в която нямат правилен отговор. Не знаят отличния отговор, тъй като всички знаем, че добре обучаваните хора в един момент обучените не са им ефективни, просто защото те знаят добре отговорите. Други въпрос са правят ли ги. Така че това е едната страна на нещата. Другото, с което е много полезно, е това, че коня като наш учител, той е нещо, което всички ние хората носим в себе си, само че нямат тази цензура, този разум, който при нас потиска реакциите. Коня е нещо, което реагира тук и сега на това, което се случва. И за нашите лидери, за лидерите, които ние водим при теб, реално изключително ценно, защото те имат много добра представа какво се случва при човека от среща, без човека да потисне тази реакция. Да. Защото знаем, че когато управляваме хората могат да бъдат разочаровани, да не го покажат, могат да бъдат радостни и да не употребят тази радост за повече ефективност. Да. И така, докато знаейки какво се случва от среща, ние бихме могли доста по-добре да управляваме контакта с хората. Тоест, с какво са различни тези обучения, освен самия факт, че участват в тях конете? Те са различни с много неща. Първо, коня, конете са изключително добър лакмус. Тоест, нашите обучения, като играем игри, правим симулации, опитваме се да извадим мениджърите от техните стереотипи с най-различни преживявания. Въпреки всичко, симулациите и игрите са нещо от човешката реалност. Конският свят тотално ги вади от това, което те правят ежедневно и всъщност това ги прави много по-ефективни, много по-силно огледало са тези обучения, особено за обучавани хора, много обучавани хора. Другото, което са по-различни, в COVID-кризата това беше невероятна глътка въздух, те са на открито, изкарваме един ден сред природата. Този ден за групите, които ние водим, е буквално ден, който им носи преживяване, колкото една отпуска реално. Те не си почиват там, преуморяват се, обаче въпреки всичко излизат изключително обновени и освежени. И другото, което прави тези обучения различни, Юля, си ти. Ти си човек, който изключително добре чете ситуациите с конете, с хората, много си пряма, директна в обратната връзка, която даваш и печелиш много доверието на хората и всъщност те само с една среща с теб, реално след това говорят за това много време. Може ли да споделиш
какво въздействие или по какъв начин след тренинга с коне, обучение с коне, е повлияло това на хората? Има ли промяна, има ли резултат? Каква е ефективността от тези обучения, които са нестандартни, но изключително ефективни? Надявам се. Да, ефективността е в различни посоки. Това е зависело от темата, която е програмата. Да, ние имахме няколко теми. Да, първият път, когато доведохме група при теб, темата беше умения за влияние. Така. Всъщност там това, което за хората, които доведахме, включая и аз тогава, понеже беше първа група, аз също бях участник, беше изключително ценно да видят кои са блокерите на това те да оказват едно позитивно, конструктивно влияние на отсрещните хора. Това беше нещо, което много силно се видя при всички ни и съответно след това няма забравяне. Тоест ти на следващия ден си отново в твоята реалност, твоите стереотипи, като лидер влияеш на хората и се сещаш, че тези ръце в джобовете, които аз имах тогава, например, са израз на едно така лека надменност и високомерие от моя страна. Това ми пречи да се свържа с отсрещния човек. Съответно, за да го повлия, трябва да се свържа с него. Когато сме идвали, примерно, с темата за асертивността, защото и такъв проект имахме, там пък ефекта, който виждаме, нали, като участници в тренинга е как да усетиш къде е границата, твоята и на отсрещния, как да уважиш границата на отсрещния и как да отстоиш своята граница. И всъщност тази сензитивност за границата коня много добре я показва, защото той в момента, в който прекрачиш и 1 сантиметър неговата граница, ти веднага го виждаш. Да, той веднага показва собствена Един реакция. човек, когато му прекрачиш границата, той може да се дръпне невербално, но ако е добре, така, как да кажа, маскиран, ще изпита огромен дискомфорт и нежелание да общува с теб. Няма нито да се дръпне, няма да ти го покаже, няма да ти го каже в по-голяма част от случаите. Така, докато с коня го виждаш и всъщност тогава, нали, ако в тази тема говориме, чувствителността, сензитивността ни към границата на отсрещния и много ключово нашите собствени граници, защото нали, много от менеджерите, които ние обучаваме в компаниите, в които работим, това го виждам повсеместно, имат проблем с това да устояват границите си. Буквално хората им се качват на главите. В стремежа си те да спечелят хората, реално създават усещането, че няма граници, всичко е позволено. Те се чувстват overwhelmed. Да. Също хубав много пример за ефективност и тук това е готино го дадем, ако си спомниш програмата за лидерство в виртуална среда. Да. Толкова много групи с тази програма доведахме. Тази програма за тези участници се случваше 100% онлайн, като изключим срещата с конете. И всъщност от една 7-седмична програма ние бяхме сложили конете точно по средата там. В лидерство в виртуална среда, там се учихме на това как да се за култура на камери и така нататък, но едно от нещата, които беше много ключово, е как да четат тихите сигнали. Тоест, как да отчитат, че има нещо, което хората казват без да го казват. Да. И ако има такова, как да го разчетат. И ако не могат, как да зададат въпроса да го разберат. И тогава конете научиха нашите хора как да бъдат сензитивни към тихите сигнали. Които, разбира се, тихи сигнали при хората са различни. Нали? Ако коня, примерно да кажем, мръдне ухо насам, нали? Това е неговият тих сигнал, че вече вниманието му не е върху теб. Нали, но дори само това те прави сензитивен ти да наблюдаваш, да слушаш по-внимателно, и така. Защото хората казват много неща без да го казват. Без да ги казват. Даже повече, отколкото си мислят. Да. И всъщност, наистина конете много помага това да си отворим очите и да видим просто нещата малко по-широк париметър и да погледнем, че света не е само говор, а е също и невербалните сигнали, тихите сигнали, премълчаванията, паузата. Много ценни неща наистина. Много ценни неща. Кажи ми, кое от упражненията, които правим по време на тренинги с коне, те са прости, елементарни от земя, не изискват никакво знание за конете като умения, безопасни са, но те са различни спрямо, нали, темата и спрямо целта, която имаме в даден тренинг. Кое от всичките упражнения, които ти си минала много теми, много упражнения най-различни, кое най-така ти остави следа вътре в тебе? Кое най-много те впечатли като преживяване, но и като обратна връзка към теб самата и като промяна, която си усетила в себе си и в живота си после, нали? Дали в работа, дали в личен живот, няма значение.
Да, ще разкажа един много конкретен. Те са много примерите при мен, нали? Аз, понеже съм идвала и с групите като участник съм била, но и индивидуално съм идвала при тебе. Много са нещата, но едно така много силно ми седи. Ако говорим конкретно за упражнение, видяла съм, че и на хората, които водим това упражнение, при повечето хора е най-въздействащо, е упражнението, което ти ни пускаш, аз съм сама, заедно с коня, който съм си избрала да работя с него в раундпена. Да. Без стих, без нищо и ни даваш задача. В случая, конкретната задача тогава, когато ми беше дала, е да повлияе на коня, да го раздвижа, да почне да върви около мен, без обаче да го дърпам, бутам и така. Да. Нали, мога да го гала, но Да това има е. взаимодействие между Да, двамата. да, точно така, да има взаимодействие. Това упражнение съм видяла, че за всички участници може би е едно от най-силните упражнения, поне нали, от Да. хората, които ние водим, но за мен имаше един конкретен случай. Тогава ситуацията при мен беше следната. Аз вече към този момент имах страшно много опит като обучител. Буквално всеки Божи ден вода обучения. И ми се случваше една такава повторяема ситуация и тя е всяка група, абсолютно всяка група има по един човек, който ме газира в червата. Нали, винаги е имало такива хора, но точно този период тогава, нали, тази пролет мисля, че беше, всяка една група, аз имах, в Марков колеж имах 4 групи, лидерски програми, водех поне 6 групи едновременно. Във всяка една група имаше по един човек, който по никакъв начин не може да му повлияе, той жестоко ме дразнеше. И Юлито не знае това нещо, дава на задачата, аз си спомням коня, Руди, аз съм в рампена с Руди и трябва да раздвижа Руди. И Руди не умръдва. Не ми обръща абсолютно никакво внимание. Нищо, нищо. И така, не си спомням дори как свърши упражнението, но тогава записвахме видеа. И... Винаги записваме видеа. Да. И после ме дръпна настрани, нали, защото аз тогава бях довела група мои обучаеми и ти благодаря за деликатността. Аз нямам проблем като цяло и пред всички, но ме викна, спря видеото, но точно един определен кадър, каза ми го и каза какво виждаш в този момент. И аз виждам себе си изправена с едни много готини дънки, с едни такива джубове, много готини джубове имах на дънките и седа и двете ми ръце са в джубовете и гледам Руди. Не, аз вече съм и сърдита, освен всичко. Руди беше представител на тези участници, които ни газират в червата. И тогава, всъщност, в разговора с теб, на мене ми стана ясно, че било то заради опита, който имам вече с годините, но съм започнала да проявявам едно леко високомерие към част от участниците в учителните програми. Тези дете не ценят толкова това, което правим. И така, и си дах сметка, че съм опряла този момент. За мен това беше много силен прелом в развитието ми като обучител. И така че няма да разказвам как се справих, но Руди беше едно много силно огледало за това да ми го покаже. Да, така наистина, защото всички тези тренинги с коне, всъщност това, че коня е много високо проективен, т.е. много хора проектират върху себе си, върху коня, това, което всъщност носят в себе си, и всеки, повярвайте ми, всеки вижда в коня себе си. Всъщност спецификата на тренинги е такава, че има, да речем, ако имаме 6-7 човека, винаги работят 4 коня. И всъщност често се получава, че един кон е избран от 3-4 участника. И сме виждали много пъти как един и същ кон с 4 различни човека реагира по тотално различен начин. И на въпроса защо си избрал точно този кон, всеки описва всъщност себе си. То е един кон. Така че, да, много често сме го виждали по време на тези вече 5 години съвместна работа, която продължава и ще се развива. Кажи ми, моля те, още нещо. По какъв начин тези обучения могат да станат по-достъпни за повечето хора? Защото много често сме си говорили, че като кажем, нали, обучение, тренинг с коне, казват, коне, не, как така, няма ли да ги яздим? И всъщност ние заедно с теб минахме този път, нали, за да убеждаваме хората, т.е. екипите, менеджерите, лидерите да се доверят на този процес. И разкажи няколко думи как ти убеждаваш тези хора, какво ти им казваш, за да, освен, нали, целият ноу-хау и авторитет, който носиш, нали, хора и на теб като обучител, но все пак
пристигаш при тях с нещо, което звучи доста откачено, между другото, за много хора. Така как се стига до там, че от откаченост те идват и после казват, вау, това е. Ами, сега, за самите хора също ще кажа, но то интересното е, нали, това, което аз казвам, примерно на HR менеджерите, защото ние работим с HR менеджерите в компаниите, заедно с тях правим програмите за лидерство, нали, какво да целят, къде да те изследват, нали, нужда от обучение при хората. Когато ние считаме, че е добре да включим тренинг с коне, обикновено и те разбират тези причини, обикновено това е или заради самата тема. Защото има теми, те всички теми могат да бъдат направени с конете, но има теми, за които стандартният начин на обучение няма добър инструментариум за преживяване. Асертивността е една такава тема. Влиянието е друга там. Влиянието също, виртуалното лидерство също, защото в нашето обучение очакват, и HR-ите очакват обучението да бъдат интерактивни, да играем игри, да правим симулации, но има теми, за които няма много добри симулации. Тогава интеракцията с конете е вау. Второто нещо са много обучаваните хора. Нали? HR-ите знаят как в един момент този мениджмънт, за който ние като HR бизнес партньори се грижим вече толкова години, става все по-капризен, с все по-високи очаквания, все по-скъпи обучения купуваме за тях, с все по-малко ефекти, с все по-не толкова добра обратна връзка. И всъщност HR-ите знаят колко всъщност менеджерите държат тях самите отговорни за това. Конете са изключително подходящи при много обучавани менеджери. Освен тематиката, второто е много обучаваните менеджери. И третото, което е HR менеджерите и бизнес партньорите и Learning and Development, те разбират, че за да един човек да се тренира, той трябва да бъде изваден от гащите, както обичаме да го казваме, от зоната му на комфорт или от това, което е неговата стандартна среда, за да може той да не върви по заучаваните модели и стереотипи. Така че това е третото нещо, което ние обясняваме на нашите партньори вътре в организацията. На самите участници, понеже при нас темата обикновено в повечето случаи е свързана с управление на хората и лидерството, на самите участници това, което казваме е първо, че няма се яде, няма нищо опасно от земя но нещо, с което ги мотивираме, защото те никъде, където ние работим, не е задължително присъствието. Нали? Нещо, което ги мотивираме да вземат участие и да се отворят, да бъдат с отворено съзнание, че коня всъщност представлява една 500 кг лимбична система. Това е онази система в човека, която отговаря за всички неща, на които на един лидер му е важно. Мотивацията, ангажираността, общуването, свързването, доверието. Нали. Лимбичната система с всичките емоции. Всъщност коня репрезентатира тази лимбична система изключително добре. И ние можем, работейки с един кон, който няма езика, т.е. при него изцяло невербално общуване, да ни излъже, така е. Да, не може да ни излъже, но и ние не можем да му кажем какво да прави. И ние не можем да се служим също. Точно така е да се докоснем до това нещо, да го видим в този вид. И бих казал, че менеджерите, с които ние работим и обучаваме, са винаги много, много така впечатлени, че имат тази възможност и много благодарни, че включваме в програмите това и съответно пък на HR менеджерите много благодарни, че го финансират, нали, това нещо, защото това да имаш на разположение за една група 4-5 коня сутринта, след това трябва да ги сменим, защото те са живи същества, умарят се, ние сме били на минус 10 градуса на такъв тренинг. Хората не разбират, че е толкова студено, защото им е интересно, но конете студуват също заедно с нас. Нали, това не е лесно, това изисква условия и поддръжка и не е ефтино, така че нали, хората са винаги много благодарни, оценяват го, че някой го финансира за тях. Да, така и като казваш, нали, че конете се уморяват, да, така е. Има изключително важен елемент в всички тези тренинги, че ние доста подценяваме хората конете, че те просто, за тях няма значение какво се случва и с кого се случва. Не е така. Всъщност, когато имахме с Гери 3-4 дена поред по 2 групи на ден и аз сменях конете на почти всяка група, защото конете, общувайки с толкова различни хора,
поемайки тяхната енергия, поемайки всички тези емоции, които се случват, те също се уморяват не физически, но емоционално, както и всички наши участници, защото през първите тренинги си спомням Гери вика, аз викам Гери, дай малко да ограничим, нали, защото хората ще бъдат уморени. Но от какво ще са уморени? Всъщност те само, нали, ще комуникират с коня, няма да има някакъв физически труд. Аз викам, ще видиш, ще бъдат изключително изтощени. И то наистина е така, като казвам изтощени в хубавия смисъл, защото целият процес на провеждане на тези тренинги и обучения с коне е изключително много дълбок процес на самонаблюдение, самоанализ, обратна връзка с група помежду хората, изключително честно, изключително правилно, в много защитена емоционална среда. И хората наистина стигат до себе си по съвсем различен начин. И работа с кон, който също изисква много, много фокус тук и сега. А не забравяйте, че ние много рядко сме винаги тук и сега. Ние винаги сме някъде другаде. А ето това е другото, което много силно като ефект има в лидерските програми. Без да го говориме, хората разбират, че почти никога не присъстват на 100% в момента. И това с кон е много видимо. Малко да се разсееш, и нещата се променят, да. Но това много уморява всъщност. И това е още една обратна връзка към хората, които участват, че всъщност колко много живеят преди и след, а всъщност цялата истина е тук и сега и как се уморяваме от това нещо. Но конете се за това, нали, да ни помогнат да го тренираме, всъщност да го преживяваме, да го... има много хубава дума английска, embodiment, каквато и да е на български. И всъщност за това, нали, са толкова ценни като учители, защото просто ни принуждават, бъдейки там, да влезем в това и няма вече на къде да отидем, ли наляво, надясно. Ако излезем, както ти каза, нещата се променят. Така че, да, много е важно това хората да разберат, че това е много ценно и от тази гледна точка. Нали? Просто да го изтренират, да го преживеят. Добре, ако те помоля да довършиш изречението. Тренинги и обучение с конете за мен са един изключително толерантен към личността начин да извадиш от зоната на комфорт. Страхотно. Гери, аз изключително много ти благодаря. Пожелавам си още много години заедно да съвместна работа и тя продължава. Това беше от нас. Аз ти благодаря за поканата. За мен беше голямо удоволствие. И за мен също. Ние продължаваме да обучаваме хора с коне. Който има желание, ще ни намери. Всичко хубаво. Чао!